И здравейте, YouTube! Днес играем Майнкрафт в сървъра на този пич, БГ Сашо. Ето го. Долу на курса ще сложа сървъра, да видите, да влизате. Ще има и евент също. И само да ви кажа, ако искате такива неща, има на Warp Free. Ето пише Warp Free. И натискате просто табелките и си Да. Чай сега да покажа какви айтеми има. Ако искате някакви неща, такива, нали, да слагаме неща, буе, такива, има цял се брони, голден еплки, всичко. Има XP, има всичко. Той сървър просто е доста готин. Предпочитам ви да влизате и много добре да се развиете. Защото ако няма как да не се развиете добре, защото има много хубави фри айтеми. И тъпле, да не отива на Warp Free да си гледа неща. Мога да е тъп. Той даже не знае сигурно. Той на спални има, ама са по-малко. Сега да покажа Warp Jump, ако има такъв ден. Покажи всичките Warp. Чакайте, че нещо ми бъгна. Има и Warp Hotel, дето е направен от мене. Warp Jump малко... Вау, какво е станало с Warp Jump? Въй. Нещо се е развалило, после ще го правим и... Джъмпа ще бъде много хубав, като направо като честно. Друго, кой да покажа, няма да видя варповете. Warp Jump Mini. Каса маха с варповете, бе. Мини. Ето този джъмп е хубав. Сега да го покажа да видите. Ели, някой ма направи юзър. Ти. Да. Хубав е сървъра, предпочитай ми да влизате доста хора. И да пращате SMS, разбира се. Има ютубъри, модератори, админи, онерка, хостери и клонери, админи, такива работи. Тук не знам какво е там, някакви цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сашо, какво ти е? И ако се казваш не иде? Аз съм модератор, некой мата. Ма, какво? Какво е ти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9? Много е фри, верно ли, защото е грифън? Ма, какво е грифън, бе? Тук пробвали са да правят някои скина, ама не са го довършили. Сега да покаже другия Warp пустиня. Аз мисля да го качвам в нета. Ето, вижте Warp пустиня. Хора, ще го качвам в нета. Да, ще го качвам в нета. Има си и къща, има си и всичко. Като го качим в интернет, има много хора. Дай, така ще стане по-известен сървър. Ама аз мисля да го кажа, правите ли крал пъкит на едно среден две да го правя? Защото така влизат повече хора. Нали? Warp X долар. Сега ще видим какво е това. Абе, нещо такова се бъгват някъм пише. Това така го направиш. Вау. Вижте какво е яко това. Това кефи така го направи са. Опа, тук съм бъркал. Хора, това е много яко. Вижте само. Не, това е такова. Това е на 10 спи. Дава нещо либачка.
Нещо ти спита ли бачка? Те хора ще го стопна и мисля да го правя кръв буките. Ако махна кръв буките, ще 4 са ми са махнали всички планини. Сега да дай да покажем друг. Това. Това. Сега да Хора, покажем точно Warp си на кой Survival. ги превключила. Ето го Warp Survival. Извинете за лага. Малко лаги, ама. Тук някой е грифъл скина на BG Сашо, като гледам. Къде бе? Телепорта са. Аз телепортнах. Някой ги... това беше още от кога. Тук и друг скин са грифали. Тук напред Warp, такова са рейс напред. Предиция. Ако има ли... гледате какъв джамп. Аз ще мина. Вижте. Може това да е всичко. Чакай да покажем Warp Hotel. Защото малко, ето, вижте. Доста е хубав Warp Hotel. Тук трябва да го довършим, нали? Тук има стаи. Под наем са. Опа, Стели, моля му, защото... Тук има хубави работи. Добре. Може. Аз кръг. Вижте якия скин на Веги Сашо, че мене много ма радва. Я се покажи, бе. Много ма радва скин. Ето вижте го. Така. Чакай, бе, маниса, бе, да видим какво се пише тук. Може това да бъде всичко. Лъка Смарт телевизион. И чао.